Вие сте с по света и у нас. Втори ден, голяма част от стоп. Здравей! Много се радвам да си нашият първи гост. Много си хубава. И аз съм много щастлива. Благодаря ти много за поканата. Видя ли как те снимахме? Може би малко по-различно от това, което си свикнала до този момент. Много по-различно. Новините. Но пък за сметка на това си много по-хубаво, според да, много хубаво. Защото ти си много хубава. Ти си много, много силна, много магнетична жена. Знаеш ли, дори ми е странно да стоиш срещу мен, защото съм свикнала ти винаги да стоиш до мен. Ако не над мен, защото ти си. Всъщност ти си над нас, всички нас, които по един или друг начин винаги през годините сме се опитвали да те достигаме. Но... Мира, вдигаш много високо летвата, а все пак те първа разговора започва. След този анонс за мен, аз не знам как... Ще продължим, ще ти помогна. На мен също ми е трудно, защото ми е първо предаване, защото се чувствам още нова в това амплуа и се надявам да се харесам на зрителите. Всъщност, на теб не ти ли си искало да промениш живота си, да промениш работата си? Не. Мислила съм, разбира се, човек всеки ден има случки, в които е изнервен, ядосан, нещо се... Особено в нашата професия ти най-добре знаеш. И си казва, не, край, до тук беше нещо друго, нещо съвършенно различно. Никога съм толкова щастлива, аз толкова обичам професията си. И това ти личи? Мислила съм с какво мога да я заменя, нещо друго. Просто съм сигурна, че нищо друго няма да ми донесе такова удоволствие. С всичките ядове, с цялото напрежение. Просто това наистина е нещо, което ме прави щастлива. Обичам. Аз съм сигурна, че ти никога не спираш да гледаш телевизия, защото ние сме така форматирани. Ние ставаме сутрин и започваме да се информираме, хората, които работим в новините и в телевизията. Предполагам, че и с теб е така, затова ще ми кажеш как реагираш на хората, които напоследък, както казахме вече в нашата тема, все по-модерно е да казват, аз не гледам телевизия. Как реагираш на такива хора? Много хора казват, аз не гледам телевизия, а всъщност гледат. Всеки гледа телевизия, това е истината. Сега живеем вече във време, в което информацията е отвсякъде, интернет... Просто това, което беше проблем преди 10, 15, 20 години, сега го имаш наготово. Всеки гледа телевизия, абсолютно. Да. Няма начин да не гледа. Но вече не се гледа така, с часове само пред екрана, защото да. Живота е много по-динамичен. Да, а какво се промени през годините в телевизията? От това време, когато ти започна част по всичко и когато телевизията беше единствена и стигнахме до днес, когато вече си в това студио? Ами много, много неща се промениха и за добро, и за лошо, бих казала. За лошо кое, например? Всяка новост, всяка промяна има и добри и лоши страни. Времето, в което аз започнах да работя в БНТ, не беше тогава. В телевизията, да, както и до сега да. И казваме ние. Тогава изискванията бяха толкова високи, че аз това съм го казвала много пъти, когато се явявах на конкурси. Абсолютно сигурна бях, че никой няма да ми обърне внимание. Така мислят интелигентните хора, да. Качествата, които се изискваха, бяха недостижими за нормално човешко същество. А сега? Сега ми се струва, че е доста по-лесно да започнеш, да влезеш в телевизията, но пък за сметка на това е по-трудно да се утвърдиш и да продължиш. Да оцелееш, да. Аз много пъти съм казвала това. Много хора минаха през нюзрума, през телевизията въобще и много малко останаха. Така, а че то да има едно нещо, което е много важно и е много характерно за телевизията. Това е много хора минаха, както ти казваш, и е точно така. Важното е да те запомнят, да оставиш нещо. Само красота ли е, само визия ли е, само факта, че изглеждаш толкова добре ли е гаранцията един човек да е толкова дълго на екран? Не, разбира се. Разбира се, че не. Има хора телевизионни, знаеш много добре.
ти самата си се сблъсквала с хора, които са страхотни професионалисти, актьори, които очакваш от тях да просто така да грабнат екрана и да прескочат тази граница до зрителя. Но камерата е нещо много специфично. За мен това са качества, които не се учат. Те просто... Ти си роден с това. Имаш го. Да прескочиш екрана, да влезеш в къщите, да говориш с всеки един по-отделно. Ох, настръхвам, като ми говориш. За мен, ако си поставиш целта да бъдеш обичан, кажи ми как се изпълнява това. Според теб, тази какво? Задачка. Искам зрителите да ме харесват. Да. Не се получава, ако го нямаш. Всъщност, много други колежки, които са също толкова дълго на екран, колкото си ти, много хора не им знаят имената. Знаеш ли това? Да, знам. Сега има и една друга причина. Има ужасно много телевизии вече. Mm-hmm. Има ужасно много водещи. Ужасно много красиви момичета, които се появяват. И някак си, като че ли се пренасити екрана. Да. И затова казвам, че и нивото падна много. Наистина, дай да си кажем, че нивото падна много. Ние опитахме да намерим твои емисии с лапсуси, грешки на езика, които ние водещите често допускаме, особено когато сме наживо и когато сме притеснени, и за което ви молим да ни извините. Аз знам, че ти си жена с много голямо самообладание и търсихме такива емисии с твои лапсуси, но не успяхме да намерим. Как успяваш да... Има. Има? Има. Има ли все пак? Да. Ако искаш да видим заедно какво намерихме, ще ти е интересно. Едно от най-коментираните ТВ семейства, това на Коко Каменаров и Радина Червенова, се възпроизведе за радост на 2 456 321 зрители и зрителки. Малката Анастасия пое тежкия ангажимент да продължи делото на своите родители. В настоящия момент, подбрани чрез жребий автори, са ангажирани да напишат специална концепция, с която принцеса Сиси ще кандидатства в новата програмна схема на БНТ. Аре бе, шефе, дай едно репете, моля ти се. Накратко по-важното от деня, само това казвам. Няма какво се церемоним. Да, разбира се. Не те чух, какво ми казваш? Къде си слушалката, извинявай, някъде я загубих по себе си. Да. Ти нямаш ли слушалка? Имам слушалка. Няма. Сега няма, аз просто я... Тази ми е добре. Много рано влязох на торбата. Много ми е късо за кото топе. Да приближите малко камерата. Да, е. И цък и тръгваме. Веднага след емисиите ще гледаме спорта с Василена Матакева. Василена Матакева ще ни каже повече за това какво ще се случи утре. След малко ще чуем и спортните новини от Василена Матакева. Преди това, Василена, кажи коя? Ми кой е Василена? Както винаги прекрасна, благодаря ти, Василена. Днес обаче няма да си говорим дълго, защото бързаме заради волейболния матч, който следва. Нещо любопитно? Да, аз предлагам въобще да не си говорим. Какво правиш на моят стол? Да, много видео още може да гледаме с теб, защото не са най-две случките. Това са най-прекрасните минути. Гаповете в новините. Няма по-смешно нещо. Най-прекрасните не са гаповете. Ние опитваме да ги крием у зрителите, но в такива моменти можем да ги покажем. Всъщност и ние сме хора, да, и ни се случват всякакви неща. Няма как да не избягам, от личните въпроси и да не те попитам как поддържаш такава форма с 4 деца, които гледаш. С 4 деца. Как няма да подържаш форма, нали? Всъщност, да, ти нямаш време да си... Нямаш време да си... Те вече пораснаха, слава Богу. Така и са ми в помощ, по-лесно ми. Видяхме Анастасия, впрочем, видеото, когато се роди Анастасия, родена е преди 13 години. Да, 98 декември. Да, е голямо момиче. Да. Вълнуваш се, като видя тези кадри. Аз никъде не съм го показвала. Просто е трябвало да дойде първото предаване, в което ти ще водиш, за да покажа тези кадри. Аз разбрах, че вчера ти отиде до гаража, за да извадиш една касета, която вече наистина никой не е виждал. Според мен и ти си забравила. Това е твоята сватба. Вашата сватба с Коко. Ще отидем натам, ще видят нашите зрители. Само че преди това да те питам нещо, което и мен всъщност непрекъснато ме питат журналистите. Не си ли умръзнахте с Коко? Не само, може би и той трябва да отговори на този въпрос, но аз сега поемам ангажимента.
Не само не сме си омръзнали, но смятам, че с годините дори ставаме все по-интересни един за друг и все повече теми имаме, за които да си говорим. Нашите разговори са пословични, приятелите ни с това ни помнят. Всъщност ние закъсняваме вечер, стоим до късно, защото си говорим. Да, вие сте вече и много добри приятели. Да, една връзка се изгражда през годините. Прави ли ти забележки той по отношение на работата ти, на това как водиш новините? От първия ден, в който се познаваме, до днес. Все пак той е зодия в твоите зоди. Да, и ние сме. Искаш ли да видим сега кадрите от вашата сватба? Мисля, че ще ти бъде интересно. С удоволствие. Тоест, вие имате 13 годишнина. Да. Сте имали съвсем наскоро. Не си с бяла рокля? Не. А пазиш ли си тази рокля? Да. И си още толкова слабичка. Радина, как не напълняваш? Всички зрителки в момента сигурно съм се питат как ти не напълняваш през година. Тук съм временна, имай предвид. И си толкова слаба. Това е вече финала. А колко е толкова слаб? Там всъщност на тази сватба тук това е в късните часове, но интересното е, че тук е целият легендарен ефир 2. Абсолютно всички са тук. О, поздравяваме колегите, това, които сега преди 13 гледат. Години. Да, имаме все още колеги, които са в Нюзрума. Тук са абсолютно всички. До нас. Приятели сте с Васил Найденов, виждам. Е, колко се обичате. Много хубаво. Да сте живи и здрави. Ето тази целувка да се запази за винаги. А това е Джиджи. Тя е нашата кума Александрина. Тя пее в момента. Да, това е наживо. Звукът не е много добър. Да. Но все пак преди 13 години. Тези кадри са на Найо Тицин. Той снимаше през цялото време. Нашият колега. Какво не знаят хората за теб? Какво не знаят? А трябва да го кажа. Вече всичко се знаят. Да, искам и защото нашето предаване е отблизо и ние се вглеждаме в тези детайли, които другите са пропуснали. Може би това, че се притеснявам. Всъщност. Всеки път преди емисия. Абсолютно всеки път. Преди ефир. Винаги. По един и същи начин ли се притесняваш? Да, ужасно много се притеснявам. И това е до момента, в който тръгне шапката на Посвета и у нас, и в момента, в който тръгне емисията, вече се чувствам така много по-сигурна. Но секундите преди ефир, всеки път е като за първи път при мен. А защо не си сигурна в себе си, в новините, които си написала, в техническия екип? Защо се притесняваш толкова? Аз винаги мисля, че може и по-добре. И винаги искам да е по-добре. И винаги искам да е най-добре. И естествено, винаги се питам дали мога. Ти можеш. Ти можеш. Знаеш ли, решили сме в това предаване да правим една игра с нашия основен гост. Това да си е нашият номер, така да се каже. Играта се казва Dark Play и всъщност е начин да говориш свободно за неща, за които дори самият ти нямаш обяснение в рамките на 3 минути, без никой да те прекъсва. Затова сега ще ти дам да си избереш един произволно избран въпрос от теб. Ще сложа човечето пред теб така, че да ти дава знак, че това е позитивна игра с позитивно мислене. И когато си изтеглиш въпрос, ще ти обърна часовничето, което ще отбележи твоите 3 минути, в които ще кажеш това, което предстои да чуем. Прочети въпроса на глас. Съди ли другите, а себе си? Съди ли другите, а себе си? Знаеш ли, няма нищо странно, всъщност това е може би най-слабото ми място. Каквото и да се случи, изпадайки в някаква по-тежка ситуация, винаги търся вината първо в себе си. Винаги, за всичко. Това не винаги е много добре. Но каквото и да се е случило, дали е в работата, в личния живот, винаги първо казвам къде сбърках. Ти къде сбърка? Да. А намираш ли вината в себе си, когато я намериш, какво правиш?
Опитвам се да си обясня нещата, да ги поправя или да измисля нещо с което мога да махна това неприятно чувство от себе си. Чувство на вина, непрекъснато. Вероятно аз не съм направила нещо, затова е станало така. Това е всъщност, което ми пречи в много случаи. Но пък те и прави такъв човек. Ти си нашият първи гост в това предаване, не е случайно, защото не само за зрителите, за нас ти си номер едно. И затова ние ти приготвихме една изненада, която искам да ти връча сега. Това е нашият златен медал за теб. Радина е новинар на републиката. Мира! Искам да ти го връча. Мира! И да знаеш, че ти наистина си много голяма. Благодаря ти. Благодаря ти. Че беше и тъй като ти имаше това доверие да ме поканиш първа, това беше голяма отговорност за мен. И аз искам да ти подаря нещо много символично. Благодаря. С пожелание обаче. Времето минава еднакво бързо за всички. Различни сме в начина, по който го живеем. Пожелавам ти тези минутки, които ще отброява часовника, да са най-щастливите в ежедневието ти тук в това студио на БНТ. На добър час, Мира! Благодаря ти, Мира. Обичам те. Благодаря ти и аз. За мен беше чест и удоволствие да бъдеш тук. Благодаря ти. Страхотно.